ден. Ще използваме, че са дошли и медиите по една-две теми, които да не си препредаваме после, да ги информираме. Първата е по горивата. Горан. През миналата седмица беше извършена проверка съвместна с Държавна агенция метрология и технически надзор, Министерство на вътрешните работи, НАП, Агенция Митници, възложена от Главната прокуратура на Република България, осъществена в периода 14 до 17 август. Констатирани са, за съжаление, доста нарушения по отношение на търговията с горива. Обобщено, основната констатация по отношение на Държавна агенция метрология и технически надзор с знаците от извършения метрологичен контрол, ловни пломби на сондите, част от измервателните системи, се поставят по начин, при който има възможност да се освободи пломбата и да се извади сондата, без да се наруши целостта на знака. На много газоколонки, намиращи се на различни обекти на големи български търговци и вериги, знаците от извършен метрологичен контрол, ловни пломби на пулсирите, са поставени по начин, позволяващ премахването на устройството за контрол, без да се наруши знакът. Няма да предоставям данни за конкретни търговци, тъй като те са част от производства в момента срещу съответните търговци-нарушители. Но е необходимо значително завишаване на контрола. Може да се наложи, господин премьер, да препоръчаме на Министерство на икономиката да възложи монтирането отново на всички контролни пломби по отношение на бензиноколонките на територията на страната, тъй като сегашният начин, по който са поставени, допуска много възможности за нарушения при продажбата на дребно, които може да се ощетяват както крайните клиенти, така и фискът с разминаване в физически обем на горивата и разминаване между обема отчетен от бензиноколонките и този предаван автоматично към Националната агенция за приходите. На база на същите проверки са установени и много нарушения, свързани с горива на територията на цялата страна. Има запорирани количества гориво в петролните бази, около 100 000 литра дизел и около 60 000 литра бензин. Като, разбира се, това е върха на айсберга, тъй като проверката не е обхванала всички бензиностанции на територията на страната. За да не създаваме напрежение по отношение на един или друг търговец, преди да са приключили окончателно проверките, излишно не цитирам имена на търговци, но са констатирани редица нарушения, за които имахме подозрения, които се проявяват при по-голяма част от големите вериги и търговци на горива. За съжаление, не само при малките бензиностанции, които не са част от големи групи, а за съжаление и в големите вериги се откриват доста несъответствия по отношение на търговията с горива. И в този смисъл аз предлагам да продължат мерките в тази посока, като контрола се разпростре върху абсолютно всички. Това вече на съвещанието с прокуратурата сме го договорили, така че те ще продължат в всички посоки и навсякъде. Нашите подозрения, които миналата седмица изразих, се доказаха. Има бензиностанции, където 40% от горивото всъщност е терпентин. Наличието на сяра, да не говориме. Министерство на икономиката. Ела. За да аз обичам да съм нагледен. Е така изглеждат пломбите, които се поставят.
може да ги покажете и на медиите, това се води пломбиране. Агенцията е при вас. Искам доклад от този началник до мен. Така ли, за това ли плащам? Така ли се пломбира? Сондите на бензиностанциите така са пломбирани, че те си се вадат и се слагат без изобщо да се нарушава пломбата. Ето ги на снимките. Така широко са закопчани, че въобще все едно няма пломбата. И затова се отчита в най-големия пик на разход на горива, в падовете, които дават в агенция Митници, така наречени, се оказва, че харчиме по-малко гориво. Томислав Дончев, да, ние нямаме право да им разпореждаме, но КЗК ги помоли да ни дадат становище дали има картелно споразумение. Не мога да повярвам, че най-големите вериги и западни включително, всичките са на една стотинка, две разлики. Господин премьер, сторено още края на месец юни, нямам право да им разпореждам, както и кабинета, но съм препоръчал силно да бъде направен секторен анализ. Доколкото знам, той вече се прави. Значи да го ускорят и да ме запознаят до петък с този секторен анализ. Затова ще си направим извод и как работят. Не можах да се ориентирам. Агенция по метеорология? Така ли? Която осъществява контрола, а тези, които слагат пломбите, са Българския институт по метеорология. Защо така? И така са създадени назад във времето с такива функции. Значи така са създадени, за да няма всъщност пломби. Реално пломби няма. Да не говорим, че на едното от местата идва служител точно на една от двете. Аз не мога да ги свана. Едната е в икономиката, другата къде е? И тя е в икономиката. Значи имате две агенции, едната какво казва, другата какво казва. Изимат заплати и всичките тези хора. Значи предай на министър Лукарски, до петък искам доклад всяка от тези агенции. Численост, заплати и каква им е функционалната ангажираност. Добре. Защо едната проверява, другата поставя? Или каква е логиката на това нещо? И да са в този вид. Като ви разпорежда денонощно да препломбират, в събота всичко да е препломбирано. И там, където докопам някой, че е направил пак такава пломба, а бъдете убедени, че ще проверят, че ви държа лично отговорни в икономика. Ако трябва замминистрите, министъра, отивате от пломба на пломба, вие ще гледате. И други неща сме им приготвили, но събота сутрин да ми се доложи тази задача. Това е и много други констатации има, но тъй като ние ще продължим много активно в тази сфера да работиме, ще ви спестя. Така че, както се договорихме с главния прокурор, това става под ръководството, понеже участват много агенции, ДАНС, Митници, НАП, съответно вашите агенции, МВР. Създали сме центърче, което там да управлява тези процеси, докато не разберат, че така няма да бъде. Още една тема, която придоби така гласност, госпожа Бачварова ще ви информира, защото имам също въпрос към правосъдието. За въпросния крадец, където го заснемал човека, как му обира двете коли. 32 годишен крадец с общо 3 европейски заповеди за арест. Един път от Словения, два пъти от Италия, 2013 година кражба от жилище, извършена 2014 кражба на два мотора и в момента противозаконно отнемат два автомобила, Audi и BMW, при условия на домашен арест. Излиза, отнемат и автомобили и за
така. И хората питат, и хората питат да министъра за битовата престъпност, парламента питат за битовата престъпност. Крадец, ама голям крадец, доказан крадец, защото и колите ги намериха вчера, търсен от няколко държави и домашен арест. Интересува Министерството на правосъдието. Какво мисли по този въпрос? И аз като вас съм възмутена, но това е въпрос до съдебната власт. Вие знаете много добре. Какво трябва да направи съдебната власт, според вас? Съда явно не е взел правилната мярка за неотклонение. Домашен арест. Явно не е подходяща. Това не съм го казал аз. Това го казвате вие. Въпросът е като е домашен арест. Кой го е пазил? Кой го пази? Трябва ли на всеки домашен арестант да сложа патрул отпред пред къщата му, да си го пази, да си има и охрана без пари от държавата? Не стига, че ни нанася щетите. Кой пази този човек, като стане сутринта и гледа колите му ги в гаража? Неговите права, кой ги пази? Почваме тук дебат с вътрешното министерство и нека не възстигнем. Добре, нали говорихме, че поне гривни и такива неща, които да могат да се... Разбирам, демокрация, ама, нали, смисъл, дай да има и малко демокрация за хората. Той човек не е ли демократ, където събужда си, му няма колите. И излезе, го гледах по телевизията, миля, и вика, няма ги, снима го, ама го няма, колите ги няма. Даже вика и не, така, прия го някакси. Той човекът беше коректен. Аз щех да фуча много повече. Гримите предстоят, мисля, ще проуча въпроса. Значи, много ви моля, предай на министъра и вие самите там, доколкото знам, всичките сте юристи и то капацитет. Това не може да продължава с... Ако хората очакват, вярвайте ми, реформа в съдебната система, то е това да не се случва. Това очакват хората. Когато е хванат крадеца да отиде в затвора, а не да го пуснат да си гледат телевизия у къщи, и през нощта да отива да събира пари, за да... Няма да го продължавам нататък, защото ще влеза във вашия тон. Аз изключително много ценя съдебната система. Искам доклад как се пазят хората под домашен арест. Гривни имат ли? Полиция ли ги пази? Кой гарантира, че като е домашен арест, той не извършва престъпление? Ето сега това ни е един кристален образ на това, което много пъти съм говорил. МВР го фаща един път. Обира жилища. Той обрал сигурно 100 преди това. Фаща го, че открадва моторите. Сигурно откраднал 100 преди това. С скиминг устройства източва пари от банкоматите на хора в Италия, в Словения и къде ли не. Ма докато го са го хванали там, колко е източило още. Ние сме много демократи, най-големите в Европа най-вероятно, му даваме да си почива вкъщи. По какъв начин под домашен арест той разбира, че е сгрешил дори като превенция. И бидейки под домашен арест, този човек, който доказано систематично върши престъпление, отива да убира тези две коли. Ако нямаше камерата, тези хора в МВР ще да се червят и да обясняват защо всеки ден ги няма на хората колите. Ама няма ги, защото има хора с по 30-40 пъти задържани. И са на свобода. И отиват след всяко залавяне, крадат, за да платят, да ги извадят. Това, ако не го промениме, няма реформа. Всичко друго са боричкания. Това е реформата същинската. Да накараме крадците да бъдат в затвора. Това е важното за хората. Кад стане да му е колата или колелото, или мотора, или къщата, да се му е цели. Това иска народа. Има кът се ти откраднали, направете така, че да не ги крадат. Нали, просто, понеже стана известно и той дава цялата картина. А това са хиляди такива. Вечер, виж, той си е облечен за работа. Той си е професионалист. Аз го гледах. Той целият с машинките, с всичко. Той е... Те са ясни. Не, те...
намериха колите, ясно, че са те, но веднага се обръснал, подстригал, направил, нали, уж, че излъже хората. Само, че те криминалната полиция вече толкова пъти са ги фащали, че само като го видят и казват, това е Ярослав. Те не се, не го и търсят. Те им знаят почерк, знаят всичко, знаят. Моля ти се, направете така, променете закона, каквото искате направете, но да гарантираме на хората, като станат сутрин, да отидат на работа спокойно. Ми тези хора, като се буди му няма колата, работоспособен ли е? Работи ли добре? Държавата харесва ли си я? Това са разходи за застрахователни компании. Това са как за всички губят заради война с тези хора. Трябва така да промените. Седнете с прокурори, с МВР, с следователи, с всички, които познават темата и я решете. Това не може да е повече така. Благодаря на медиите, но мисля, че и двете теми ви бяха интересни и по-добре да се възползваме, че сте дошли, отколкото да...